Започва строителството на най-голямата фотоволтаична централа в България. Съоръжението ще бъде изградено близо до великотърновското село Самоводене. Старт на проекта даде министърът на икономиката Трайчо Трайков. 20 мегавата електроенергия ще произвеждат слънчевите панели, които корейската фирма SDN ще инсталира край Самоводене. Общо фирмата ще вложи 150 милиона евро. Това е най-голямата корейска инвестиция у нас. И въпреки, че обстановката днес по-скоро навяваше усещане за Северен полюс, повече от 600 хиляди декара на това място ще бъдат осеяни с слънчеви панели. Времето не е с нас. Бог да благослови България и SDN. Вива България! България е поела ангажимент 16% от консумирания ток да се произвежда от алтернативни източници, посочи икономическият министър Трайчо Трайков. В момента 10% от енергийния микс идва от природата. Българското правителство се рада да подкрепи сериозни компании, които наемат местни работници и подизпълнители. Такава компания е корейската SDN, посочи Трайков. Най-болезненият проблем е цената на произвеждания ток, който е значително по-скъп от другите централи. Надеждата е стойността на тази електроенергия постепенно да спадне. В момента възобновяемите енергийни източници все още са нова технология, която има нужда от субсидиране и затова страните са се ангажирали с такива проценти, така че технологиите да се развиват и да стават по-евтини. Това е смисъла на ангажимента за 16%. В скоро време правителството ще разгледа нов закон за алтернативната енергия, а корейската компания планира да изгради още един подобен фотоволтаичен парк до град Златарица.